Аз не ти смогу. И той ще направим, да. Музика. Какъв е? Скица. Кажи хубавица. Кажи хубавица. Коса да качеш, коса да качеш. Клюшта. Много е финна. Тя е тип френска мадама. Другото, да, след като е на операцията, като че ли така една малко по-отслабна и се издължили някакси много странно. Така ли, мало? Но не е да се изпрелича. Явно опашката е такава начупена ли малко, идва връхче липсва, участва